Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Днес бях на пазаря и намерих много хубави озрели домати, червени градински домати, които не стават за друго, освен да направиш от тях някакъв сос или някаква салца. Аз реших да направя един барбекю сос. Измих доматите, направих им с ножа едни такива чертички, кръстчета, съвсем леко на кожата, и сега ще ги попаря с вряла вода. И оставаме врялата вода да подейства около 20 на секунди, 25 до 30 секунди, не повече, след което доматите ще ги сложа под студена течаща вода, за да може да пресека готвенето и да се отдели люспата. Ето, това са попарените, вече охладени домати. Вижте как лесно се отделя люспата. Тя сама се събрала. Коренчето, това да наречем, където се държи домата за корена, също се изрязва. Така, те са добре озрели, както вече казах, доматите. И се получава един изчистен домат. Доматите са вече изчистени, обелени, и сега трябва да ги нарежем на малки късчета, след което да ги сложим да се сготвят. Нарочно не ги смиламе на пюре, защото трябва да се сготвят без да пръскат, иначе много ще пръска и ще стане много трудно. И така, доматите вече са нарязани в тигана, заедно с соса. Приготвих подправките и добавките, които ще ни трябват за направата на нашия барбекю сос. Така, основно нещо, което ще трябва, това е кафява тръстикова захар. Ако нямате, сложете обикновено. Слагам 100 грама, слагам и 100 грама стафиди, които ще дадат също своя вкус и своята сладост. Слагам 2 лъжици соев сос. Слагам една голяма супена лъжица, дори малко повече, сладък червен пипер. Който иска, може да добави и лют червен пипер. Слагам една голяма супена лъжица куркума. Така, след което в мелничката слагам последователно чесън на гранули, лук на флеки и черен пипер, които сега трябва да смеля хубаво на прах. Добавям и смеляните на прах вече подправки. Те не трябва да се усещат, но не трябва да се виждат, затова ги смлях на прах. И пускам котлона. Допълнително, вече като се сгъсти соса, допълнително трябва да сложим сол, трябва да сложим оцет, но за сега трябва да сготвим соса. Както вече споменах, оцет и сол не съм сложил в тази смес за нашия барбекю сос, защото те ще възпрепятстват сготвянето на доматите. Сега с подправките, всички добавки, които съм сложил, соса трябва да се сготви, да омекне, след което ще продължим нататък. Ето, скъпи приятели, вече редуцирания сос, вижте как се сгъсти. Най-лесно може да разберете по това, когато с лопатката по дъното направите такава пътека и се вижда дъното, това означава, че соса е достатъчно сгъстен. Няма да бъде рядък. Сега трябва да го повкусим и консервираме. Аз ще направя това с пушена сол. Първо слагам пушена сол. Може да сложите обикновена, но аз имам пушена и слагам пушена сол, която ще даде повече вкус. И другото нещо, което ще сложа, това е оцет балсамико, който също ще даде своя вкус, и това същевременно ще използвам като консервант. Иначе много бързо соса може да вкисне. Затова слагам сол и оцет. Вие преценете, ако вашите домати, които сте ползвали, са били кисели, може да се наложи да сложите още меласа или
или мед. Някои хора може да обичат да сложат мед. Аз сложих, както видяхте, тръстикова захар и стафиди. А който иска може да ползва сушени сливи, сини сливи или пушени. Просто всеки може да си развинете фантазията, както обича. Сега трябва да вкусим, да видим какво сме получили. За мен е добре. Вкусът е много добре, балансиран между сладко, между кисело, солено. Сега ще го оставя лекичко да повари още няколко минути, след което трябва да го пасирам, за да се получи един гладък сос. И така, скъпи приятели, ето в тази купа пасирах нашия барбекю сос. Вижте колко добре се получи, каква хубава консистенция. Сега ще извада от него в тази чинийка, за да се вижда по-добре. Какъв цвят. Сега вече може да го опитаме. Вижте гъстотата му каква е. Абсолютно е добре. Вкусът е много балансиран. Усещат се подправките. Леко кисело, леко сладко, достатъчно солено. Мисля, че това е един страхотен барбекю сос. Усеща се и пушената сол. Ако ви е харесало видеото, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!